Много специален поздрав от името на Илян и Станка. Иска да поздравят специално своите деца и това са Сашко, Анатолий, Весна и Нетка с следващата балада от оркестъра. Майка Станка, майка, лаке ме камера, мударман, мударман, акана не манга, иля ме Станке. Чапе бахтале. Специално Илян и Станка поздравяват децата си. Сашко, Анатолий, Весна, Нетка и Никол Кучката. Оригинално диджей Станки. Настиде младе бистра, ме го гледа доре, ме го гледа доре. Е, Иляне, настиде младе бистра, ме го гледа юра, ме го гледа юра. Станка, мударман, мударман, акана не манга, мударман, мударман, акана не манга. Yeah.
ne çare, bak tane. İlame, stanke, ne çare, bak tane. İlame, stanke, ne çare, duyale.